Здравейте, драги зрители! Вие сте с родолюбивото предаване Феномен Станджа. Аз съм Георги Николов. Днес нашето предаване е посветено на Стария Бургас. Гости в нашето предаване са госпожа Соня Кихлибарева. Здравейте, госпожа Кихлибарева. Здравейте. Да. Госпожа Юлия Красовска. Здравейте. Да. И господин Александър Водничаров. Добър ден. Преди да започнем нашето изложение, ще ви помоля с по няколко думи да се представите на нашите зрители. Госпожа Кихлибарева. На всички зрители искам да кажа, че се занимавам с историята на Бургас вече от доста време. Имам две книги, Ретро Бургас и около 150 статии, написани за събития и личности на хора от миналия век, забравени или просто игнорирани от по-късната власт. Затова е необходимо да има начин да се тези хора наново да бъдат осветени. Много неща съм се занимавала с личности и това ме е допълвало, защото съм се срещала с много интересни хора, които са живяли в Бургас. И аз съм се надбягвала с времето, да ви кажа, защото в свои интервюта те разказват за миналото и някъде след няколко месеца почиват. Това е голяма загуба за паметта на Бургас. Госпожо Красовска, вие да се представите. Здравейте на всички, аз съм Юлия Красовска, художник-архитект Украина. През 2016 година направих изложба «Старият Бургас». Тази година представих нова ми изложба «Разход към миналото». Господин Владимичаров, вие? Да, моята биография не е интересна. Може би аз съм интересен за това, че съм внук на един известен бургаски общественик от края на 19-ти и началото на 20-ти век, Йови Воденичаров, и в качеството си на негов внук аз съм тук. Това мога да кажа за себе си. Да, това също е част от историята на Бургас. Да, разбира се. Защото доколкото аз знам, Бургас през 1878 година е едва 2800 човека. Да, това е било едно малко рибарско селище. Да. Преди да започнем нашето предаване по същество, нека, колега, да пуснем изложбата, която се състоя на 27 юли, приветствието на господин Караниенов, който е почетен консул на Украина. Уважаеми гости, уважаема госпожа Вандева, за мен е чест на всички вас, които вече се познавам почти с всички на 100%. Това е, лично аз участвам за седма година, за седми път ние откриваме дни на украинската култура в Бургас. И тази година те ще продължат малко повече от предните. Имаме поканени много ансамбли от Украина, детски състави, имаме поканени художествени групи, които да покажат духа, да покажат живота от Украина тук на нас, бургазлия, не само на жителите на Бургаса, а и всички гости, които са в Бургас от цялата страна. Така че вие ще бъдете запознати с програмата допълнително. Каня всички вас, обязателно присъствайте. Вие ще дадете също духа на Украина, на тези концерти, на тези всички представления. Искам да изкажа благодарност на, въпреки че отсъства Мариан, да изкажа благодарност по здравословни причини
да му пожелая да е жив и здрав дълго време, така да съдейства всички ние да се събираме тук, да му пожелая много здраве, на вас, всички вас, да пожелая една успешна година, така че да имате самочувствието, че вие, въпреки че сте, смея да твърдя, наполовина българи, на 100% бургазли, вие все пак сте хора от Украина. Вие носите тая кръв, вие носите този дух. Госпожо Кихлибария, кога всъщност започва изграждането на Бургас като голям град, според вас? Изграждането на Бургас е много интересно. Някъде започва след освобождението. Бургас е станал привлекателен център за много хора от България, от краищата на България, защото тук те виждат потенциал да могат да развият своите търговски и способности. Тук може да се строи, тук може да се търгува и идват хора с доста такива професии от Горна Оряховица, от Габрово, от Сливен, от Ямбол и се заселват тук и правят своя, не колония, но всъщност те правят Бургас такъв какъвто е. И много интересно, че тия хора са имали потенциал и първата им работа е, нали, да започнат своя бизнес. Но след това те са започнали да строят къщи. Защото Бургас тогава, след освобождението, е бил много, много малко градче. И новите строители на Бургас, един от най-големите строители, който променя облика на Бургас, това е Тоскани. Да, ние ще го обхванем малко по-сериозно, защото това може би човека, който е дал облика на Бургас, т.е. в началото и в средата на 19 век. Така е. На 20 век, извинявам се. Госпожо Касовска, кое ви наведе на мисълта да създавате във вашето изкуство Бургас, т.е. стария Бургас? Когато се разхождам по улиците на Бургас, виждам красиви сгради, стари сгради и започвам да търся информация за тях и кой ги е направил. И след това четах много информация за Тоскани и направих изложбата, която посветена е на Тоскани. Господин Гринчаров, вашата къща участвал ли е Тоскани в тях? Да, тя е построена от Рикардо Тоскани 1893 година. Мой дядо вече се е заселил тук в Бургас. Той идва от Айтос. Вече е влезал в политиката и от Айтос идва тук. Естествено, той е търсил, защото е голям родолюбец, е търсил място, където да се построи къщата в българска махала. Защото към морето е било всъщност гръцката махала. Гръцката, арменската, еврейската. И купуват тези места, където е в момента нашата къща. Това са било на края на града. Оттам се започва и гробищата. Изгражда се къщата и когато неговата тъща идва от Айтос да види кой е направил зети, му казва, бе, ти с какъв акъл на края на града си построил тази къща? Не можа ли някъде по-навът? А сега там става центъра. Ето, това е историята. Значи, преди да продължим после, мисля, че вашата фамилия е свързана и с Петко Росен. Да, Петко Росен е наш зет. Той се жени за моята леля София. Нали, една от дъщерите на дядо ми, фактически така влиза в нашето семейство. Да, доколкото знам, той е бил и областен управител. Да. Петко Росен е бил за известно време областен управител, а моят дядо, той е бил известно време кмет, може би за няколко месеца, да. Обаче тогава са ги избирали от общинския съвет. Нямало е директни избори за кмет.
И дълги години дядо ми е бил и общински съветник. Може би в 12-13 общински съвет е участвал. Междувременно е бил първо в областното народно събрание в Пловдив. Е бил делегат, там е бил, се занимавал с бюджетната комисия. След съединението участвал в две народни събрания в 8-то и 12-то в София. И когато става, когато го избират тук за кмет, той се отказва да бъде вече депутат, защото закона не му е разрешавал да бъде и кмет и това, но той предпочита да остане в Бургас и за малкото време, което е бил кмет, е направил доста неща. Няколко месеца, обаче това, което ние сме проучили, което сме описали в книгата, която издадахме, написана от професор Карайотов, описал цялата му биография, която е много интересна. Значи, дядо ми е бил един общественик с местно и национално значение. Естествено, беше малко потънал в забрава, но се опитаме да все пак да го възкресим и има голямо участие в това града да добие този вид, който е в момента. С тези стари хубави сгради, които са построени от архитект Тоскани, благостояването, нови улици тогава, всичко се е проектирало наново, то е нямало нищо. Една шега има по този повод, доколкото аз съм чувал. Големият благодетел на Бургас Александър Кожаков Алията предложил е в, мисля, че в 1911 година главната улица да бъде широка над 25 метра. И това го има запис. Да. Протоколирано е. Всички в общинския съвет започнали да се смеят. Той е луд да иска да прави такава огромна улица от морето до горе, където е днеска Свободния университет. И затова по някой път много относително идеите. Госпожо Кахлибар, вие сте изучавали малко повече нещата. Вярно ли е за това, което говоря? Защото протокол мисля, че го имам при мен. Възможно е да е вярно. Не съм запозната с този протокол, но знам, че улицата, която идва от Фердинандова в момента, тя е много стара. Тя е първата улица това на е Бургас. Хасикията. Хасикията, точно така. И тя е минавала съвсем по друг път и е стигала до гръцката църква, сега Света Богородица. Света Богородица, да. И покрай Боналовата градина. И след години, нали, се променя градоустройствения план. Особено Боналовата градина дава началото това на цял квартал. Това е пред Стария съд, нали, да стария обясним съд, да, Стария съд на Бургас. Тя е от Христо Ботев, от Старата поща, покрай морето, тая е Боналова градина. И в момента даже се имало е всичко в тая градина и даже той е бил французин, Бонал, Йосиф Бонал, французин. Той мисля, че е бил консул. Консул е бил австрийски и италиански. И по френски тертип той е правил сграда и е отстъпил, подарил е местото, където е построено, беше психодиспансер преди години. Френския пансион, който е също на Тоскани и на архитект Славов. И след 1900-та година общината разпределя Боналовата градина, като дава нов цял квартал, за да се заселят. Защото Бургас е стигал до Христо Ботев, до там, до Боналовата градина и нататък е било Лузя. И започва да се заселва в тая област Бургас. Много се променя. Защото, още един път да кажа, е бил притегателен център.
просто икономически притегателен център. Търговци тук са идвали с жито по-близо до Цариград, вместо да ходят до Варна, и самия залив е помагал да... Да, Бургаския залив е един от най-големите. Да, за търговията. Също така, доколкото аз знам, тук където е днеска с акациите и Победа, там също е бил център, където е имало кладенци. Сладките кладенци. Сладките кладенци се казват. Тези сладки кладенци, местото е било на дядо ми. Където е днеска Яна Лъскова. Да. Значи там имало една тъснива, която е там, както се казва, сладките кладенци, откъдето се е черпало вода и се е карало с каруци в центъра. По този повод, господин Виничаров, аз да питам, значи доколкото съм чувал, че там е имало и много бахчи, т.е. където са гледали зеленчуци и така нататък, където под, от към самата на езерото е имало и много бахчи. Да. Но да се върнем при госпожа Яки Хлебарева. По какъв случай пристига Тоскани в Бургас? Това е много интересна личност и аз съм се заела да проучвам неговия живот и колкото повече навлизам в неговия живот, виждам, че той е бил просто наистина човек за Бургас. Той идва от едно италианско малко градче. Идва тук да правят линията Пловдив Септември, заедно с други италианци. Включва се през 1885 година в войната, сръбско-българската война и води даже отряд от италианци срещу сърбите. След като свършва войната и построяват линията, той остава за малко в Пловдив, но вижда, че там няма изява за неговия потенциал и идва насам към Айтос. В Айтос го назначават като главен архитект на населището. Ами то тогава Бургас е бил по-малък от Айтос. По-малък е бил от Поморе, по-малък е бил от Дебел. Да, но... Айтос е бил областният център. Да. Да. Там е бил но център. Какво става? Тоскани си намира мястото в Бургас и започва да прескача от Айтос, за да строи тук своите сгради. Участва в... Той е проектант на първата пожарна в Бургас. Много интересно. Правил е частни къщи и от Айтос казват... Той човек, той повече прикарва в Бургас и го уволняват. Добре дошло за него, идва в Бургас, назначават го тук в общината като строителен предприемач. Не, строителен предприемач, той да дава оценка и подпис да се започне строежите. Но същевременно той прави и много архитектурни планове. Над 100 къщи има запазени от Тоскани, някои вече са съборени, но това са по главната улица, като тръгнем от гарата, Александровска и другата по Богориди. Но бисери има на улица, по улиците Лермонтов, по оборище. Просто са разпръснати. Да. Нека да чуем госпожа Красовска. Госпожо Красовска, кое ва накара да се обърнете към Тоскани и неговото творчество в вида на тези сгради? Благодарение на Соня. Моля? А ви ще кажете, аз не знам. Соника Хлебарева, тя разказва много информации за Бургас, за Тоскани. И за мен това е много интересно и искала... Искате да кажете, да, че ви са получавали за сградите, които сте рисували, от творчеството на госпожа Хлебарева? Да. Просто това беше една много интересна среща по време на първата ѝ изложба, когато тя рисуваше старото пристанище от картички. Картичките са много интересна история за Бургас, но то се притежават от малко хора. Юлия ги даде в картини,
пристанището, митницата, старата община, банката. И на нейната първа изложба аз се впечатлих от нейните картини, запознахме се и започнахме заедно да правим екскурзия из стария квартал на Бургас. И тя като архитект и художник веднага усещаше истинското изкуство. И по този начин аз си давах информация и тя прояви много голям интерес и каза, това е фантастично, защото първата и специалност, тя е архитект, а втората е художник. И тази връзка архитект-художник е много важна за човек да види една сграда, освен от архитектурен облик и от художествен облик. Радвам се, Юлия, че тая украинка прегърна така хубаво Бургас и стария Бургас и навлезе толкова дълбоко в нещата. Чакаме с интерес новата ти изложба. Благодаря. Такъв случай, господин Подничанов, как започва всъщност дружбата между дядови, господин Подничанов и Тоскани, за да построи вашата къща? Ами аз лично нямам сведения и сега мой дядо е имал много голям архив. Обаче историята, която не настъпва, много неща се разпиляха. И много малко от неговия архив остана, така че нямам сведения. Не можахме да намерим и плановете на нашата къща. Не можахме да намерим и кореспонденция, която се е водила, може би. Така че една голяма част от архива на моя дядо е изчезна, така се замина. Добре, но в общината не се ли пази това нещо? Ами сега в общината е възможно да има нещо останало от Тоскани, доколкото аз не съм търсил. Колкото там аз знам, значи общината от 34-та година не се е изменила. Нито имало наводнение, нито имало пожари, би трябвало всички тези неща да се пазят. Има един строй, 45-та година, когато тия неща не са били толкова интересни. И е възможно да липсват много неща. Архитектурата винаги е интересна, независимо от строя. Аз, доколкото знам, архитектурните планове Тоскани си ги е прибирал. Може би има нещо в общината, но така. Защото при положение, че му е плащано, него би трябвало това нещо да се оставя на собственика. Да, къщата на доктор Костов, която се намира на цар Симеон I, аз видях точно такъв план с всичко. И най-интересното е, че Тоскани е строял за месеци къща на два етажа. С всичко. Докато сега една къща се строи 5 години. И за първи път там видях подписа на Тоскани и къщата с нейния план. Тя е в собствениците. Значи винаги има в собствениците и в архитектите. То е задължително. Да. Винаги плановете, извинете, че прекъсвам господин Вечаров, винаги плановете се правят в три. Един е остава в самия архитект, защото все пак и той има някакви права, определени права върху творчество, защото никой не може просто да го променя. Второто, което остава в самите собственици, и трето трябва да има и в общината. Това са задължителни неща. Но явно е, че трябва да се търси в архива на общината. Там може нещо да излезе, обаче това може би е много сериозна работа, която все пак трябва някой да я свърши. А госпожа Касовска, интересува ли се тези неща и да потърси съдействието на общината? Защото наистина в града има страшно много произведения на Тоскани. Не ходих. Правено отклонение, само да ви кажа, там горе до икономическия техникум, в момента е оставено в безогледно състояние. Това е пак един шедевър на Тоскани, но остава да се срутва. И прави се целенасочено. За жалост е така. Някои неща не се оценяват. Или се реконструират по съвсем вандалски начин.
Слушаме. Ходих в исторически музей, търся там информация и също така говорих с Соня. Тя има доста голям архив. И така нататък направих картини. Благодаря, така служи, ще ви каним друг път да разказвам повече за Бургас. С удоволствие. Бургас наистина заслужава. С удоволствие бих дошла, защото бургазли наистина не знаят за тази си история на Бургас. И моите книги, които излязаха, се изкупиха. И това показва, че хората се интересуват от историята на стария Бургас. Но трябва наистина да се пише, да се говори и да се споделя. Защото има твърде малко книги наистина за Бургас. Има издадени книги с спомени, но те също са ценни. Но тези книги, като на Зайови Воденичаров, друга книга за Хаджи Петрови, те дават пък личностните отношения на едни изтъкнати бургазли от миналия век. И от тях също може да се черпи много информации в исторически план. Господин Воденичаров, кое е най-емблематично за вашия род, примерно до 45-та година? Всякакво мога да кажа. Това е, че моят дядо е основател на нашата фамилия. Той идва от едно село Змеево, Старозагорско, като едно будно селско момче. От тези бежанци ли са? Не. Той не е беженец, той е от икономическото такова ги привлича тук насам. Минава през Айтос, там се жени за попската дъщеря, фактически. И след това, когато вече са почна да се изгражда ново България, той се установява тук в Бургас. Неговата всъщност той участва и в построяването на банката, създаването на Бургаския съд. Той го основава, Бургас, защото е бил юрист, дълго време е бил адвокат. Неговите дела са също много интересни дела е водил. И накрая е отворил и банка. Някаква малка банка е отворил. Умира внезапно 15-та година. Сега това мога да кажа за моя дядо. Много интересно. Много голям род са, с много деца. Сега, наши зетове има един е Петко Росен, известния бургаски писател. Другия ни зет е Ганчев, който тук, пък е... Книжарница Божич направиха заедно с Стоян Георгиев и с Чурбаджиев. 11 тома и сега работят по още един том. По 12-ти. Другите за него. И другия ни зет е Богдан Ганчев. Също той е капитан Богдан Ганчев, много известна личност, за която може би сега ще започнем моите роднини да напишат за него книга. Той историята му е много интересна. Той е един от основателите на Бургаското пристанище. Тук е морски капитан с много богата история, но като излезе тогава ще говорим за него. Еми добре, ще го поканим. Да. Когато излезе книгата. Да, разбира се. Госпожо Касовска, как се запознаете с господин Воденичаров? Благодарение на Соня Кахлебарин. Аз служа като мост към интересните хора. И когато влизах с Александър Стоянов, той е фотограф, правих заедно проект. Влизах в къща на Александър Воденичаров. Това е истинско откриването за нас, защото всичко запазено, като преди. Къща е истински музей. И след това започнах да работим заедно, защото пета картина предица разход към миналото. Тя е посветена на къща Йови Воденичаров. Господин Кихлибарев, това ли е най-емблематичната къща в Бургас?
нали, произведение на Тоскани. Всичките са толкова различни, не можеш да ги класираш. Но характерното е за Тоскани, че той винаги е различен, но и опознаваем. Например, неговите къщи винаги се строят на ъгъл и има две лица. Същевременно той обича да прави кулички с такива много интересни рибни ламарини, които или се грижи, той разпитва хората каква къща искат да направят. Например, затова му са различни къщи, но се познава вкуса и манталитета на собствениците. Не само на Тоскани. Значи той вкарва много стилове в тези къщи, но ги прави така, че те да бъдат красиви. Например, на този доктор Костов къщата, понеже сина е учил в Австрия медицина, бащата е искал нещо германско-австрийско и къщата им е много строга, но интересна. А има други къщи, които са с както на Йови Воденичаров, има много южен полъх с тази... А като стил какво може да се каже, като архитектурен стил? Юлия да каже. Той много стилове... Той мело преплетал своите проекти, различни стилове, неокласически с елементи на античност. А средиземноморският вариант на неоренесанса, австрийски сецесион, както и руският стил модерен барок. Това не е една голяма мишевица? Не. Значи, за да бъдеш гениален, ти трябва да вземеш всичко хубаво от старото и да го претвориш в нов стил. Той не повтаря нещата си. Бургас ли е неговото творчество? В други градове има ли? Значи аз ходих в Поморие, с Юлия ходихме, бях намерила с доктор, с архитект Славов и Тоскани, са работили в Поморие. За жалост къщите, които аз там имах с адресите, намерих само една къща, но те са строяли също фурни, земеделски сгради, не такива тежки домове. Тази къща, която аз намерих, тя сигурно скоро ще я съборят, защото беше полузатворена. Тя е направена по желание на двама братя винари. И той прави двустранна. Да, той е по море, изключително винарски край. Двустранна, с два входа и същевременно избата е така направена, че да се търкалят бъчвите и да се съхранява виното дълго време. Но друго не открих в Поморие. А в Айтос има ли негови? В Айтос казва, че часовниковата кула е негово дело. Тя е била... Той възстановява. Имала е също и там сгради, когато е работил. Да. Но не е проучвано много този период в Айтос, защото той малко е бил там. Той просто минава. А ви, госпожо Красовска, нарисувахте ли тази къща от Поморие? Не. Само Бургас рисувам. Само Бургас. Да. И в Айтос не са. Не. Колега, още не ходя. Ще ви помоля, нека да пуснем една част от нейните картини, ако обичате. Мисля, че трябва да се каже малко повече за вашето творчество, защото вие само за няколко години, пък вече имате над 20-30 произведения. Искам да разкажа за новата ми поредица от картини «Разход към миналото». Тя е посветена на двама чудесни чужденци, които са работили и живели в България в началото на 20 век. Първият е Рикардо Тоскани, който внася в архитектурата основните белези на новите стилове и оформя визия на модерния Бургас в началото на 20 век.
За мен беше важно да покажа как сградите му вписват в околната среда. Те са разпръснати из улиците на централната градска част. Сътворени с много фантазия и изящество, те и днес приковват погледа на любители на архитектурната красота. Проектираният от него фамилни къщи откриват размаха на Тоскани и на жилищното строителство. Познания му в архитектурата са били енциклопедични. И наред с акварелна възстановка на старинния изглед, аз предлагам на изложбата и съвременни снимки, направени по същи ъгъл. По този начин всеки един може да види как градът се променял във времето. Вторият е украинец Михайло Парашчук. Той е професор и скулптор с европейско признание, уникална личност, като в история на България и в история на Украина. Михайло Парашчук пристига в България през 1921 година и създава редица архитектурни шедьоври, които до сега са запазени в център на град София. Благодарение на неговото усилие през първа половина на 20 век градът бил превърнат в истинска европейска столица. Той създава архитектурна пластика и украса на такива важни общественски здания, като Софийски университет, Свети Климент Охридски, Народна библиотека, Свети Кирил и Методий, Българска академия на науките. Също така и сградите и страната. Бургас има една сграда, която също украсявал Парашчук. Търгова индустриална камера, днес областна управа. Да, точно също старата площа. Който... Да. Негова работа пластика на фасадата, скулптурната композиция на покрива. Господин Лудничаров, какво е за вас Тоскани и ваше дело? Тоскани е за мен един... За нашите представи, разбира се, тук в България, един гениален творец, който е дал много за Бургас. И аз имам щастието да живея в къща, която е създадена от него. И само да видите стълбището, по което ние се качваме, то е уникално стълбище, дървено, направено, обаче аз друго такова стълбище не съм виждал. Това са близо 130 години вече, както е създадено. Ами 1893-та, сега да, 130 години. Да. Естествено, нали, къщата се иска своята поддръжка непрекъснато. Тя не е лека, нали, гълта доста средства, обаче ние сме задължени, след като живеем в един такъв паметник на културата, да си го поддържаме и да сме горди, че живеем в една такава сграда, която все пак е възложена от мой дядо, който е искал да се представи и въобще нали, да има някаква тежест. А вие като съвременник, чувствате ли този дух на началото на 20 век? Витае ли в... В моите представи, да. Естествено, защото аз съм роден в тази къща. Там съм си израснал. Минал съм през всички хубави и лоши неща и така нататък. Така че за мен и за моите близки този дух, който е бил по него време, се продължава да си витае. Нали? Сега това са минали неща. Бургас е един много динамичен град, който се изменя, непрекъснато идват нови хора и така нататък, но аз се чувствам като бургазлия. Баща ми е роден тук, 1896 година. Той е роден в същата къща. Майка ми е родена в Санкт-Петербург, в центъра на Санкт-Петербург. Махавая има една улица, тъхиш не е малка. Тя е родена там и след революцията те, защото нейният баща е българин, там се е бил установен, там са жени, след революцията се връщат тук.
известно време била в София, след това идва тук и се жени за баща ми. Така че аз имам и руска. Вие за това ли сте Александър? Александър, аз съм кръстен на моя дядо. На моя дядо Александър. Той се е казал Александър Везенков. Ние сме свързани с този доктор Везенков, който има едно село Везенкови тук. Да. Той е фактически... Около Сунглари там говорим. Да, около Сунглари. Той е негото име на докторския паметник в София. Той идва с руските войски. Той е на майка ми фактически. Там казваше, че дедовски родец, но той не е имал деца. Ами фактически е брат на нейния дядо. На практика, доктор Константин Везенков. Той идва с руските войски. Тук ранение около Везенково и след това умира в Русия. В нашата къща дядо ми е бил много голям русофил. И във всичките тези години портрета на руския император, цар-освободител, както ние си го знаем, е висял в нашия вестибюл. И продължава да се виси там. Да. Това е. Пак се връщам към госпожа Кихлебарева. Госпожа Кихлебарева, трябва ли по някакъв начин да се направи една паметна плоча или нещо друго за Тоскани, защото все пак той е оставил своя отпечатък в нашия град? Ами, много интересно беше, миналата година мисля, че беше, поискаха Тоскани да стане почетен гражданин на Бургас. Това са несериозни работи. Да, и те казаха, ама на починал човек не може да се дава и го направиха някакъв там... Да, почетен общински съветник. Да. Малко по-ниска титла от почетен граждан. Преди две години тук дойде един негов наследник от рода Тоскани, който живее в Раковски. И той тогава апелира към бургаската публика да се някаква улица или нещо, паметна плоча на този човек, който наистина е направил нещо за Бургас. Обаче остана безгласен. Да не ви казвам, че тук прекръстиха такива улици и на такива хора, които защото бил роднина на някой от общината и му слагат име на улица. Ами, съжаляваме, че по този начин се прекръстават улиците на хора, които изобщо даже и не заслужават. А наистина... Нито ето Куджаков Алията, който е дарител на цял квартал, братя Миладинови. Братя Миладинови, негова собственост. Да, и аз винаги съм казвала, че самите хора сега, които живеят и къщите им се бориха и направиха блокове и взеха по 3-4 апартамента, те ги вземат именно от наследството на Куджаков Алията. И казвам, те е редно да съберат пари и да направят паметник в района, който и квартала да носи неговото име. На него също няма улица. Големи борби ставаха за паметник, как да правят. Имаше конкурси, разваляха ги. И Куджаков Алията остана също без паметник. Аз съм чувал една легенда за Бургас, че веднага след неговата кончина, една голяма част от неговите натурални актове са откраднати. Възможно. Да. И са присвоени. А пък една част от собствеността му, която той раздава на тракийци, бижанци от Вардарска и Одринска Тракия, общината ги обсебва. Значи не можем при положение, че той ги е дал на хората, той се е лишил от своята собственост и после да се обсебват. Не знам, но в книгата на Митко Иванов, който направи една книга за Куджаков Алията, той споменава колко места са дадени именно на такива бижанци. Значи
колкото и да е взето, голяма част е останало и е раздадено на бежанци. Да, разбира се. Днескашните наследници би трябвало да си спомнят, че живеят на земя, дарена от този човек. И да направят самите те по някакъв начин нещо за града. Тоест да се обърнем към всички бежанци в Бургас, към всички тракийци, да отдадат своята почет с една лепта за създаването на такъв паметник. Ами, за всички бежанци не мога да кажа, но тия, които живеят там на мястото на даренията, би трябвало. Не знам, това е моето мнение за... Но самите граждани бургазли много казаха, искам ми такъв паметник да има. Ами с ваше съдействие можем да направим и с инициатива на нашата телевизия. Смятам, че господин Стоянов няма да има нищо напротив, да съдействаме наистина да се събира такава помощ, да се направи този паметник на този велик българин, на този велик бургазлия. Така е, за съжаление, такива личности, на такива други личности, дето няма толкова заслуги за Бургас, има паметници, а на хора, които са дали на Бургас, просто изпадат в забрава. Аз да ви казах и шегата е на страна, но го има този протокол, трябва да го намеря, където неговата идея да се направи 25 метра улица. Представете се днеска, ако улица Александровска беше 25 метра, как ще да бъде? Много по-красива, Бургас ще да има абсолютно друг облик и нещата ще да изглеждат по коренно различен начин. И тогава е имало късогледи хора и сега ги има. Щом са 30 години демократичност, нали, онзи тоталитарен строй, му приписваме всичко. Но сега 30 години. Само след един месец и половина ще стана 30 години. За 30 години, ако не може наистина на този велик българин да му се направи паметник, за каква памет говорим? За какъв стар Бургас говорим? Ами, това е нашата мисия. Моята мисия... За Тоскани, за което вие също говорите, и за него няма. Нито улица, нито паметна почва, нито паметник. Така е. Затова моята мисия е да напомня на тези хора, които са загубили паметта си, да си спомнят за такива хора, които са дали и нещо на Бургас. И не е само ти да си построиш, а какво ще оставиш и за града. Госпожо Красовска, как би изглеждал Бургас без Тоскани? Не знам. Знам, според вас, и като човек, който сте последните там 50 години, който е дошъл в Бургас. Аз, когато преди 4 години дошла в Бургас, аз виждала само сгради и отделни елементи, които направил Тоскани. И аз виждала, че това е нещо такова интересно и това е истинска украса за града. Съжалявам, че не всички стари сгради, които доста красиви, има градове, сега вече са борени. Извинявам се за изразна, но бихте намерили красота в съвременните блокове? Аз мисля, че когато градове има централна стара част, трябва да бъде всичко запазено. Защото нова блокове, това е новото време, това е нормално и вярно, но не трябва да има такова някакъв колапс, нещо такова, старо и ново. И няма целостност. Аз рисувала сгради на Тоскани в околната среда, за да показва как той умело писва средата, своите сгради. Разбрахте ли, аз може би не се изразих правилно. Да. В един блок няма този дух, какъвто има в сградите на Тоскани. Такъв смисъл питах. Защото, разбирате ли, почти всички блокове повечето си приличат. В повечето случаи си приличат. Но можете ли да сравнявате къщите на Тоскани? Ами, времето е било такова, че една фамилна къща е била. Ето господин Воденичаров казва, запазен е духа на къщата.
А в блока живеят едно село горе-долу, някъде около 1500 човека. Не може да се сравнява. Но някои се стареят сега. Градинки правят около блока по някакъв начин. Не, облагородяването е корено различно. Да, аз имам предвид, че я намира са... Прав ли съм, господин Воденичаров? Да, точно. Че има разлика. Значи, блоковете са направени по необходимост. Ма продължават да ги правят като такива. Ето сега построяват блокове по същия тертип. Няма раздвиженост, няма... 30 години няма промяна. Значи не е било достроен, значи... Не. До хората, защото има някакво място и да се направят повече апартаменти, за да се спечели. Тоест, искате да кажете, че материалното наделява на духовното. Духовното, така тоест, е, да. Не може да се говори, че само социалистическия строй е причината в този облик, който има Бургас в останалата си част. Ще ви кажа нещо. Дълги години аз съм се разхождала Възраждане, който е днеска. Там имаше стари къщи на бежанци. Там бяха тракийци. Да, да знам. Не им се даваше да се строи. Нищо. Такива едни полусрутени, как живееха тия хора в мизерия, в това. И след като им се даде възможност след 90-та година да се строи, стана една джунгла. Оня ден вървя по една улица, викам, загубих се. Ама, извинявайте, че... От двете страни, 6-етажни блокове, една малка уличка, защото тя е съобразена по-рано с къщите. Ако бяха дали възможност на хората да си направят къщи, нямаше да се стигне. Абсолютно, защото вече след две поколения се натрупва в една малка къща, се натрупват няколко рода, може да се каже, и няма как да бъде само с една къща. Да. Но нещо друго аз си мисля, че се строи варварски и материално. Имам познати, които имат по 5-6 апартамента и са заключени. Защо им са, не знам. Застроява се всичко масово и няма въздух. Да. Аз съм чувал от хора, които примерно живеят в Медеродник. Там все пак има известни разстояния между блоковите и така. И решава да напусне комплекса, да дойде тук да живее брата ми от Динове, примерно, ще купува апартамент. И като влиза в този апартамент, изведнъж се оказва, че като се отвори прозорците, гледа кухнята или терасата на неговия комшия, няма никакъв въздух, няма никакъв простор. И се хваща тогава така, оставих си хубавия изглед от Медеродника, Бургас, морето се вижда така, нататък, идваш, уж в центъра да живееш, а гледаш на хората прането до прозореца. Всичко масово се застрои и в един момент в някои такива места около Бургас просто няма въздух. А административното ни играе ли роля? Аз мисля, дори че... за облика и за духовността на духа на града. Не може да влияе, защото има собственост. Собствениците, каквото кажат. Ще строя 5-етажен блок. Пак има планове, значи никъде не са такова. Духа се определя и от плановете. Значи, ако предварително се е предвидено там да бъде за жилищно застрояване, на еди колко си етажа и как да направиш къща? Разбира се, ето покрай хотел Приморец се събориха някои сгради и се построиха едни блокове пак. Значи това можеше да се избегне, да бъдат къщи пак или някакви нормални сгради, но аз пак казвам собствениците. Може. Все пак общината трябва да има политика. Тя вече започва да има някаква политика, разбира се, обаче голямото застрояване стана непосредствено след 10 ноември, когато тогава беше бума. Реституцията. Тогава беше бума и тогава всичко беше безконтролно и се направиха доста големи порези. Това е истината. Вижте, значи не може да говорим за собственици и за това, защото, например, нарицателно, господин
Овенчаров, като собственик на тази сграда, можеше да я остави да се срути в центъра на града, да издигне на 8-етажна сграда, от което сега в момента можеше да направи милиони. Значи, но по принцип там е предвидено, че не може да заправи 8-етажна сграда. Така ли, господин Овенчаров? Така е, да. Да. Значи, не само собствениците, не ме разбирайте погрешно, изключвам това. Значи и трябва града, самия град да има дух за нещо подобно. Ами аз знаех, че по Фердинандова не можеше да се строи повече от 4 етажа. И какво стана? Надстрояват, подсилват основи. Така че аз пак казвам, вярно, че общината има... Не, вижте, аз не говоря за общината като да. Цяло. Значи, те си имат изисквания. Администрирането трябва да си има такова. И има архитекти, има... И някои паметници на културата паднаха по някакви... Дама, те ги съсипаха нарочно. Да. Например, хора, които... Извинявайте, че ще го спомня, но, например, случая там с къщата, хатевата къща. Взимаха едни бандити, убиха човека и така нататък. Още стои тя. Да, тя стои, но и съсипаха на тази сграда, тя която... Тя сега е купена и предстои реставрация. Да, но аз за тази къща, която ви казах, точно до икономическия техникум, нагъла срещу Мишо Златаре. Да. Еми, извинявайте, също оставена е в този безогледен вид. От другата страна, където беше на морския флот, там също е оставена в безогледен вид. Те сяха да я реставрират, но ако стана така се Аз за това ви казвам, че трябва повече да се обърне внимание на духа на Бургас. Госпожо Красовска, ако се правят само блокове, ще продължите ли да ги рисувате? Не. Искам да рисувам нещо прекрасно, нещо интересно. И затова търся старите снимки. Тоест търсите духа? Да, абсолютно не. Да напомня какво е било. Тоест повече аристократизъм е имало преди 100 години и повече отколкото днеска. По друг начин са мислили хората. Че ще оставят нещо красиво на другите. А не само да си завре главата и да спи. Да се обърнем към жителите на града, към административната част на града. Какво трябва да се справи според вас? Как да продължи изграждането на Бургас според вас? Затова си има главни архитекти, затова си има... Но аз като бургазлийка искам да се разхождам в един красив стар град. А не да виждам някакви безформени сгради, които са напъхани между стари сгради. Така че... Аз имам предвид, че в края на нашето предаване с някакво думи да се обърнете към гражданите и към... Какво мога да кажа? Да си обичат града и да го пазят. Да пазят миналото на града. Защото Бургас заслужава. Госпожо Красовска. Искам да пожелавам, че сгради, които още има, старите сгради има Бургас, да бъдат запазени, да бъдат реконструирани, за да хора може да видят това. И да не само жители, не само бургазли, а и туристи, защото Бургас това е морския град. Господин Будничаров. Аз също апелирам да се запази морския дух на Бургас. Морския дух, да си обичаме града, да се открие към морето, също което сега става бавно, обаче в този пробив, който се направи около Приморец, сега знам, че около пристанището, задължително трябва Александровска да отиде до морето. Това е моето виждане за
развитието на града, защото така се е било. Тя улицата се отива, а сега се забива в някакви силузи, нещо, което би се струва много. Това е. Да се запази морския вид и това, което е останало от нашата история, тези сгради, които е построил Тоскани и други също добри български архитекти, да се запази този дух, всички тези нови блокове да се съобразят с този дух и да влагат в новото строителство, да се влагат елементи от тези неща, които не е оставила историята, защото тя оставила доста хубави неща, а не да се измислят някакви работи, които виждаш една нова сграда, от нея не можеш да имаш никакъв спомен. Нищо просто, гледаш едно нищо. Да, това е. И в края на нашето предание, я да кажа две думи. Дано Господ да даде повече вяра и дух на нашите съграждани, да запазим Бургас и да му дадем един нов облик, с който да може след 100 години да се казва, че Бургас и през нашия век, и през нашето време има част от духа и облика на града. Приятно вечер.